Е, Юля, дойде време за Джуджи тест. Давай. Да те подлагам. А, кучето Джуджо ще ни помага. Ако на мене ще трябва да помага. Ако видиш зор. Чакай сега да не се бавиме, защото нашата режисьорка Стефчето много ми се кара като такова, както и да е. Сега, как се представяте пред хората? Лошо. Добре. А, прясно изцеден сок или вино? Е, вино. Рок или блуз? Блуз. Кафе или чай? Кафе. И аз кафе. Торта или купа със салата? Може ли двете? Ма в комбинирано или не? Едно след друго. Коя храна не бихте яли никога? Ох, мляко с ориз, с канела от детските години, къде не тъпчеха, да. Спорт или на дивана пред телевизора? И двете. Първо малко спорт, после на дивана. Последователно. Май ще го издържиш теста. Роман или филм? И пак и двете. Това... Късмет или много работа? Много работа. Нямам късмет. Всичко с работа. А лидер или последовател? Бе, хубаво е да си лидер, ама обикновено ставаш последовател. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна. Няма зона на комфорт. Гърч. Нон-стоп. Любимата ти част от денонощието коя е? Нощта. Бихте ли живяли на Марс, госпожо Дончева? Не, тук си ми е добре. А какво ще направите, ако намерите слон във фризера си? Ще проверя дали не сънувам. А можете ли да плачете под вода, госпожо Дончева? Под вода? Аз не мога да плувам, бе. Как ще плача? Така, ако срещнете златната рибка, какви три желания ще си пожелаете от нея? Ох, да съм здрава и всичките около мен да са живи и здрави. Това ми е най-важно. За третото, ами некой лев няма да виша. Тук е здравето. Ами, Юля, аз мисля, че ти го издържа Джуджи тест. Днеска си първия ни такъв подложен гост на този тест, за което ти благодаря. И те очаквам съвсем скоро в студиото пак, защото останаха много въпроси несподелени, неказани. Да. Винаги при теб с огромно удоволствие.